Наистина ли е невъзможно да предвидите точно колко дълго ще издържат компонентите на една машина? С над 40 онлайн инструмента и калкулатора за експлоатационен живот от IGOS, производителите на кранове и машиностроители, наред с други, могат да проектират и конфигурират продуктите на IGOS, за да отговарят на техните нужди. В този пример просто изберете подходящата IGOS кабеловаща верига и след това въведете параметрите на приложението. Това осигурява гарантиран експлоатационен живот и дори гарантиран сертификат при поискване. Предлагат се и алтернативни серии, които са или по-евтини, или удължават експлоатационния живот на приложението. Квалифицираните данни за това идват от нашата тестова лаборатория с площ от 4000 квадратни метра в Кьолн. Следователно, нашите клиенти знаят точно колко дълго ще работят продуктите на IGOS в тяхното приложение и могат да предадат тази гаранция на своите клиенти. Благодарение на нашите онлайн инструменти, те винаги могат да намерят най-евтиното решение, което гарантирано ще работи. По заявка могат да бъдат добавени интелигентни системи, които постоянно следят текущото състояние. Кликнете върху връзката, за да изпробвате нашите конфигуратори.